Здравейте! Днес Кайла ще ви сподели няколко неща, които знае по география за различните континенти и разни любопитни факти. Знаете ли, че Азовско море е дълбоко 14 метра? Също Европа е на трето място по население от всички континенти. А колко са общо континентите? 7. И най-бързия пътнически самолет в света е 2180 км в час. Ще движи с тази скорост? Да. И ако постоянно с тази скорост и не спира, минава света за 18 часа и 24 минути. Обиколката на света е 40 000 км. На Земята? Да, на Земята е 40 000 км 75. Най-дълбоката падина е Марианската падина, 11 000 км. А в кой океан е? В Тихия океан. Да. Най-голямата държава по площ е Русия. Най-голямата по население е Индия, но въпреки това от всички столици Токио, който е в Япония, има най-много население с 37 милиона. Това какво означава? Че е много гъсто населено. Да. Иначе Индия имаше 1 милиард 400 милиона 50 и нещо. А Русия помниш ли населението? 143 милиона и нещо. Нещо друго ще кажеш ли просто и защо ти е толкова интересно да помниш такива факти и цифри за държавите, за реки, планини? Честно казано не знам. Просто връх Мусала е висок 2925 метра. И в коя планина е? В планина Рила. Точно така. И най-високия връх